MTV M. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със седмия епизод на вашето любимо предаване Песнички и думички. Както сигурно знаете, наближава Великден, а с него и съпътстващите го празници като Лазаров ден, Гергиов ден и Цветница. Затова днес ще се спрем на песните за цветя в българската музикална индустрия. Ще започнем с моята любима певица Лили Иванова. Искам заедно с вас да погледнем две нейни песни. Те звучат много подобно. Нека първо ги чуем. Колеги, моля пуснете песента Хризантеми и емблематичната Детелини. Уважаеми зрители, мисля, че усетихте еднаквостта при изпяването на думата хризантеми, съпоставено с изпяването на припева на Детелини. Истината е, че песента за хризантеми е далеч по-стара. Видеото, което видяхте, е от далечната 77-ма година на Международен музикален фестивал на Интервизия, който се е провеждал в град Сопот. За тези, които не са чували за този фестивал Интервизия, накратко представлява съветска версия на сегашната Евровизия. Но да се върнем на песента. Лили Иванова пее за хризантемите, като ги нарича восъчни принцеси. Те са тъжни и скръпта ги съпътства, за което Лили Иванова им съчувства. Позволете ми да цитирам следния куплет. От старинно време тях са ги обрекли огнени легенди, орските неволи. Хризантеми цяла есен на поляна първи да не срещнат, първи да изпращат. Може би част от аудиторията не разбира смисълът в тези думи. В представата на хората хризантемите са цветя за тъжни поводи, за раздяла, помен и дори погребение. Затова певицата казва първи да не срещнат, но забележете, първи да изпращат. Съдбата на хризантемите е тъжна. Може би не е удачно господата да ги подаряват на любимите си за празниците. Много по-добър избор би било цвете от луната. Колеги, видео моля! Цвете от луната ти, ако желаеш, ще откъсна за те. Но си да без да знаеш, за кучи огнени лучи, като слънце ти да си. Цвете от луната е една балада, в която лирическия герой изповядва любовта си към своята възлюбена. Той е готов да откъсне цвете от
Луната, стига тя да пожелае, че дори е заключил огнени лъчи в косата й, за да бъде тя като слънце. Не случайно песента е в топ баладите на България. Драги зрители, времето напредва, затова бързо преминавам към следващата за днес песен, като отново се връщаме към моите любими 70-те и 80-те години на миналия век. Колеги, вие сте. Това беше песента на Мими Иванова, 15 лалета. В професионалната си кариера певицата Мими Иванова оставя десетки вечно зелени български песни, достойни за златния фонд на забавната музика. Радост моя, като пролетта, птици ли летят яворова пролет? В трио с Паша Христова и Мария Нейкова. Хора и улици в дует с Борис Гуджунов. За Мими лалетата са прекрасни и са символ на любовта. Но тя се чуди дали цветята са за нея или за песента, която пее. Абе, Миме, вземи букета за себе си. Както и наградите от конкурси остават при теб. Иначе песента е приятна и ме връща назад в годините. Ах, какви спомени! Дами и господа, вижте какви стойностни песни, за какви прекрасни цветя сте писали преди. А в днес ще ди само за рози, червени или бели се пее. Като започнем от Славка Калчева, през Тони Стораро и неговата песен Легло от рози, та чак до Ивана с нейния сингъл Дъжд от рози. Мисля, че си заслужава да разгледаме само една от песните. Бяла роза ще закича, бяла роза в косите. Бяла роза с розата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да изгрее, да залезе, че да и да начее шмата. Драги зрители, чухте песента Бяла роза на Славка Калчева. Тя е родена в Ямбол 1954 година. Става дума за певицата, не за песента. Завършила е средно музикално училище. Песента й Бяла роза от мнозина се възприема като народна песен, въпреки че е авторска на самата певица. Колкото до силата на тази песен, аз съм автор на музиката й и на половината от текста, обаче и до сега не мога да си обясня откъде идва тя. Казва сама в интервю на Тиражен вестник. Днес не минава сватба, рожден ден и изобщо всякакъв празник, на който хората да затанцуват хора и да не изтанцуват едно хубаво, право хоро под звуците на Бяла роза. С тази нейна песен Славка Калчева печели редица награди и признания, като два пъти фолклорен изпълнител на годината през 2003 и 2004 година. Забележете, най-популярната мелодия за телефон Бяла роза за 2005 година и фолклорен хит на десетилетието пак за Бяла роза през 2010 година. Какво? Колегите ми дават знак, че имаме зрител на телефона. Добър ден! Песнички и думички ли е? Да, кажете. До сега ви гледах и разбрах, че предлагате някакви цветя. Да искам да ви попитам, това цвете от луната, като ми го доставите и си го засадя в градината, то ще оцелее ли? Защото нали на луната няма въздух и тук на земята въздуха да не го отдавиш. Госпожо!
Чакайте за малко. А бялата роза, за която чух, истинска ли е? Нали не е боядисана? Че Пенчето от петия етаж ми каза, че сега нещо ги боядисвали. Госпожо, нищо не сте разбрали. Предаването се казва песнички и думички, а не цветя и думички. Тук говорим за песни и думите в тях. И по-специално днес за флоралните мотиви в текстовете, а не за сортовете цветя. А още по-малко правим доставки. Отидете да си гледате турските сериали и да люпите семки с Пенчето, че нещо вече сте на възраст. Довиждане! Драги зрители, днес времето в цветарския магазин отново излетя. Ще се видим отново другата седмица. Довиждане от мен и останете с програмата на MTV M. Здравейте! Вие сте със седмия епизод на Сигнално Русо. Решихме днешното издание да бъде посветено на не толкова комерциалните, но достатъчно харесвани български изпълнители. А къде човек може да намери тези изпълнители? Точно така. В V-Box 7 и тяхната класация BG Top 40 песни. На първо място се оказа песента на ATC, ATC или там както се произнася Гадини и научихме нещо много, много важно. За нас по белката, само работа не е, само сам от заплата. И за това има много с главата в турбата. И за това има много, дето бягат от страната. И за това още много неща трупат от хазната. Първо, битът ви не трябва да се държа повече от 2 тона. Не искате да объркате слушателя, а и не искате да объркате себе си, понеже, признайте си, нямате никакъв ритъм. Второ, като пишете текста, не пропускайте да сложите думички, които създават впечатлението, че сте ужасно недоволен от политическата ситуация в България. Но внимавайте да не дадете градивна критика. Единственото важно нещо е да се оплаквате. Ето ви примерен набор от думи, които не може да пропуснете. Панелка, лош съсед, олигарх, комунизъм и всички производни, социализъм и всички производни, синоним на полиция, кисело зеле, телиците на баба. И ние може да сме бедни и отхвърлени от обществото, но именно ние ще променим съдбата на скапаната държава, в която живеем. Затова не ни подценявайте. Ние сме истински свободни. И легализирайте марихуаната. Трето, не е нужно да спазвате каквато и да била рима. Просто спазвайте еднообразния насечен ритъм, който сте задали с биита си. А ако много искате да римувате някоя дума, може да римувате с същата дума. Четвърто. За да спазвате ритъма си и да звучите по-измъчен от тежки и изморителен живот, правете упражнения, докато записвате. Пето, не забравяйте, че освен измъчен, вие сте и ядосан. Представете си как са ви предредили на опашката за подаване на данъчни декларации. Това ще помогне гневът ви да кипне. Ако искате да направите клип, просто намерете приятел с квадрокоптер и снимайте роландовци от високо, като от време на време се показвате в близък план с качулка. Вдъхновено от ATS Гадини. Нека отбележим едно важно нещо за текста на Гадини, което ни хареса ужасно много. Римата, изречението, тоя цирк съм го гледал, мой просто сменят клоуна, е идейно и екипа на Сигнално Русо го уважи доста. Ако все още не знаете, всяка песен, която ние разглеждаме, смята за виновна, но доказваме на противното. Такота, да питам за такота, шумове ли такота, да взем от такота, коне такота, да знам такота, конечно съм такол, такойца. Ай, галева, има ли още от това? Али, баба, ти лърк дискотеката, бучка на картата, бучи, кучи, до кучи, до кучи. Когато си пуснахме таковата, тя си беше направо осъдена. Припевът на първо място е мъчително безмислен. Вторият и първият куплет не внасят у слушателя никакво чувство, че той трябва да остане за тази песен.
Добре, че каската от ECCC си има занаят, поправя PSP-та. Щото явно, че рапът не му е сила. Лирическият му персонаж очевидно си мисли, че поправянето на PSP-та е незаконно. Това разбираме от състоянието на стаята, в която го прави. Шторите са пуснати и на бюрото има пистолет. Но дойде и моментът, в който трябва да направим едно важно признание. След втория припев и забавният и закачлив трети куплет, в който изпълнителят прави лека шега със самото парче. Парчето е такова, така че какво такова, песента започна да ни харесва. Не може да отречем някои неща. Припев е направен така, че да се запомни. Битът въобще не е лош, както и начинът, по който е заснет клипа. Частта, в която каската виси от балкона, е заснета ефектно. Все пак коровите ни очи забелязаха замъгленото въже, с което е вързан. Ще пропуснем факта, че ония дялка ключове с нож. Ако песента е подигравка, окей. Ако не е... Следващия в класацията е Фо и песента му няма чакай. Няма как да бъда кратък, но заради теб и мен ще продължа нататък. Ако там някъде ме чува някой, някой като теб и мен, нито тогава няма чакай. Винаги дигам ги с тоя флоу, видимо движа ми on the flow. Има ли всякакъв той е рап, няма железни отдавна с гръб. Скарани стрита ме облича ги сляп, брутални е мзита да няма за хляб. Рапират на истина и то на инат, даряват на времето своя печар. Тази песен се оказа доста виновна. Единствената причина, поради която припева се запомня, е защото още в самото начало е повторено 4 пъти. Единствената причина, поради която припева се запомня, е защото още в самото начало е повторен 4 пъти. Единствената причина, поради която припева се запомня, е защото още в самото начало е повторен 4 пъти. Единствената причина, поради която припева се запомня, е защото още в самото начало е повторен 4 пъти. Пъти! Песента леко избива на чалга, гласът на Фо болезнено много прилича на Илиан, а самия Фо прилича на Дичо. Като цяло това не е красива гледка. Цялото нещо е доста посредствено и досадното е, че всеки от нас още си я пее, просто защото припевът, който не се отличава с особена оригиналност, се повтаря 200 000 пъти. Друг проблем, с който се сблъскахме, е трудното разбиране на текста. Точно за това използвахме един сайт, за да си помогнем. Но попаднахме на следните бисери. Вместо предапорте беше написано предапорте, скраб, скраб и още доста подобни. Не стига, че текстовете са си неразбираеми, а и някакви ментално затруднени индивиди са ги написали ужасно неграмотно, затруднявайки нашата работа по анализа. 100% някакви деца се разхождат и псуват на предапорте. Преди да изгледате края на епизода, ще ви помолим да си пуснете песента на Виктор, ако това си ти. Клипът е дело на Bash Motion, които по принцип правят доста качествени продукции. Но за да ви докажем колко затруднени бяхме в анализа на тази песен, ви предлагаме нашата интерпретация на песента. Ти си виновен, че направи тази песен. Просто отказвай се от нея. Ти прецакваш ми деня. И затова ще ти попея. Да ме цункаш под гърба. Да спреш да пееш за това купнея. Слаба ти е римата. Смисъла отиде си с нея. Разчупете куплета, песента се износва. Монотонното звучене никого не докосва. Аз не съм лош, аз просто съм различен. А изразът ти, Вики, е болезнено типичен. Разчупете куплета, песента се износва. Монотонното звучене никого не докосва. Аз не съм лош, Аз просто съм различен. А изразът ти, Вики, е болезнено типичен. Разчупете куплета. It's time to face the music.
добър ден, дами и господа! Време е да не откъсвате очи от екраните! Защото започва най-уникалното музикално шоу Екстрактор! Ние сме Анита и Бенджи. Днес ние отново ще ви потопим в естрадната музика. Време е и за един от специалните ни гости. Но преди това, нека ви запознаем съседният ни участник в предаването и с песента, която ще изпълни. Стефан Спасов е наш ученик от 10-ти клас. От малък е шахматист в редиците на шахматен клуб ЦСКА, където печели медали и грамоти, но се поражда любов към друго изкуство – музиката. Затова той започва уроци по китара. Аз ще изпълня песента на Веселин Найденов сигурно. Роден на 3 септември 1950 година в София, Васил Найденов завършва строителния техникум Христо Ботев, а след това и естрадния отдел на Музикалната академия. Специалист пиано през 1973 година. Звездата изгрява през 1979 година, когато печели първа награда на фестивала Златният Орфей, а песента от филма Адаптация е обявена за мелодия на годината. Популярността му расте с месеци. Почти всяка песен, която изпълнява, се превръща в шлагер. Откровение и утре ден, а дали е така? Но докато чака своя звезден миг, Васко Найденов работи като пианист и вокалист 10 години в различни групи. Васил Найденов завоюва признание в международни конкурси като изпълнител. Първа награда на Златния Орфей през 1981, втора награда на Шлагер фестивал през 1981, втора награда на фестивала Гала в Хавана през 1982, представя се и на фестивалите в Сопот, Полша и КНОК. Многократно обявяван за певец на годината в анкетата на радиопредаването Музикална стълбица. Най-многобройни са задграничните му турнета в СССР и ГДР. През 1990 година работи с балета на Алла Пугачова Телефон, а съвместните му изяви включват дуети с Силвия Кацарова и концерти с Бони Тейлър при гостуването и в България. Васил Найденов прави няколко дуета с Лили Иванова, Маргарита Хранова и Силвия Кацарова. Едни от най-известните му песни «Телефон на любов», «Междучасие», «С Богом моя любов», «Тишина», «По първи петли» и така нататък. Дами и господа, моля аплодисменти за Стефан Спасов от 10-ти В клас! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла! Сигурно съм те загубил, мое чувство за хумор. Сигурно съм те загубил, мое мъжко самочувствие. Сигурно е късно да удувам, като вчерашен хлапак. Но кажи ми как да се бунтувам, що всяка незабравена любов. Сигурно ще я прегърна, без да съм си разрешил. После ще си тръгна бързо, сякаш никъде и с никой не съм бил. Сигурно съм си загубил разума завинаги, що ми стръпвам още буден от очите незабравени. Сигурно е сън, щом съм обичал като изкупление. Сигурно е сън, щом съм целувал
толкова с нетърпение. Сигурно е сън, щом пак те викам, като за спасение. Но без теб не мога, не, не мога вече, мое нежно вдъхновение. Браво, Стефчо, много ми хареса. Благодаря. Стефчо, смяташ ли, че заслужи одобрението на журито? Да, според мен се справих отлично с песента на Васил Надоев и заслужавам одобрението на журито. Добре, тогава нека се обърнем към високопочитаемото ни жури. Кофи, какво смяташ за изпълнението на Стефчо? Хареса ми ужасно много. Приятен човек си. Мисля да направим един дует, ама на по-късен етап. Тренди, how was представенето на Стефан? It was good, it was good. Но ще помисля, сигурно ще ти кажа да. Као, аз мисля, че няма смисъл да те питам нищо. Погледът ти ми говори достатъчно. Значи, смятам, че те харесах. Също така, смятам, че мога да правим теб едно барбекю, да бушнем по едно кюфте, ти прекараме добре. Палке, грабна ли те изпълнението на Стефчо? Много ме грабна, имаш страхотен глас. Също така и погледът ти е много закачлив, харесва ми, обаче сигурно си обвързан. Благодаря ви, колеги. А сега моля за вашето решение. Имаш де от мен. Имаш едно твърдо да от нас двамата. И от мен имаш едно да? От мен имаш едно огромно да, от сърце. Стефчо, ти имаш три дата. И продължаваш напред. Yes! Дами и господа, дойде ред на специалния ни гост. А кой е той? Останете с нас и след рекламата, за да разберете. Скъпи приятели, телевизията е радост. И така, днеска си тука, утре на буклука. Днеска те плейнат, утре те забравят. Докато ти си зарадва душичката, ти прекъснат жичката. Днеска в ефир, утре сектир. Ето на, да ви удари клапата. С Богом! Старите продукции не бяха скъпи. Новата MTV M е по-дълго от другите, M по-скъпа, M прилича на телевизия. Здравейте отново, скъпи приятели! Вие сте с най-успешния телевизионен канал MTVM. И разбира се, най-успешното музикално шоу Екстрактор! Тази вечер специален гост е един от членовете на журито. Да посреща на сцената една красива и взискателна млада дама. Палка Малка! Целият ми свят не мога да върна времето назад. Колко малко беше нужно, за да разбера, че ще обичам, както никой до сега. Колко ми липсваш и начина, по който нежно ме обичаш. Колко ми липсва сега. Колко ми липсваш, и начина, по който нежно ме обичаш. Колко ми липсва сега, искам да разбера, искам да разбера, и с теб ли е така. Не си припомням нощем точно как си ме докосвал, бейби, бейби, бейби. И буна да съм нощем. Невероятно изпълнение, невероятен изпълнител. Палке, какво е различното да седиш от тази страна на сцената, като изпълнител?
Ами, аз съм била изключително много пъти на сцена, но този път разликата беше, че зрителите бяха от по-младата аудитория. Това за мен едно беше така предизвикателство, но имаше доста позитивна и положителна емоция при мен, така че ми хареса. Благодарим ти много за това участие! Е, скъпи приятели, времето ни е към края си. Днес Стефан успя да получи одобрението на журито. Гледайте ни и следващия път, когато специалният ни гост ще бъде един човек, който много държи на кюфтенцата. Довиждане!